Ще се боря за вас, за семействата ви и за вашето бъдеще. Това наистина ще бъде златният век на Америка. В нашата държава ние дължим лоялност не към президента или към някоя партия, а към Конституцията на Съединените щати. Резултатът от изборите не е този, който искахме, за който се борехме и за който гласувахме. Но чуйте, светлината на перспективата за Америка винаги ще свети ярко. Тези думи приключи битката за Белия дом. Сега ще обсъдим резултатите от изборите без традиционното плъзгане по повърхността в детайли, които да разкрият какво се случва в американското общество. В студиото е Надежда Ненски, министър на външните работи до 2001 година. Здравейте! Здравейте! Изненада ли ви тази категоричност, с която Доналд Тръмп се наложи в изборите? Републиканците спечелиха не само в електоралния колеж с сериозна дистанция, но и популярния вод, т.е. броя на господавателите, пропорционалния вод с близо 5 милиона. И повече от 5 милиона души дори. А как демократите допуснаха това? Аз смятам, че всички наблюдатели бяха изненадани, но след това, когато четах анализите и внимателно проследих резултатите, стигам до извода, че самия Доналд Тръмп е очаквал подобен резултат. Ако при първите избори първият му мандат не се знаеха какви точно ще бъдат резултатите. Той е извън системен играч. Никой не знае, че това явление какво ще направи в американската политика. Ако за следващите избори се говореше за съмнение относно честността на вота, поне той настояваше за това, то при тези избори всички очакваха резултатите да бъдат близки. След това обаче се оказа, че победата наистина е много категорична, което според мен изисква много сериозен анализ на това, което се случи в Америка. Защото ако резултатите бяха близки, можеше да се говори дали е честен вот, как ще се приеме. Темата с защитата на демокрацията е една от ключовите теми винаги, когато говорим за Америка. Америка през всичките години е била символ на демокрацията и в един момент, въпреки че за самите избори тя беше една от темите, по толкова категоричен начин спечелва един човек, за който много хора, да кажем, имат съмнение в неговата демократичност. Тоест, въпросът е какво се случва. Камала Харис, проблема беше, че не успя да привлече черния вот на младите чернокожи мъже. Но като че ли с най-голяма изненада се проследи последните дни изхода на къде ще се насочи латиновота. И то защо? Защото един комедиант твърде неизвестен на едно от събиранията на Доналд Тръмп на Madison Square Garden каза е, знаете, че има един остров пълен с буклуци, казва се Пуерто Рико. Това всички очакваха, че това ще съсипе Доналд Тръмп. Но като че ли тогава излезе Джо Байден и каза, ами всъщност за мен буклуците не са латиносите, а са привържениците на Тръмп. Сега, това беше разтълкувано като тотален удар в гърба на Камала Харис. Тръмп, разбира се, брандира един букукчийски камион с неговото име, облече един елек и така нататък. Това ли беше обаче малкото отмъщение на Джо Байден за това, че беше принуден днес Нанси Пелоси, човека, който се счита, че го е принудил да се оттегли, директно го обвини, че той е причината за загуба? Аз се занимавам с политика вече 30 години и знам, че когато някой загуби изборите, започват веднага да се търсят виновниците. Аз смятам, че причините за загубата на демократите или по-скоро за спечелването на републиканците са много по-сериозни и не се свързват с изказванията на един или друг човек или с лапсуси или грешки. Това, което се вижда, което за мен е, така бих казала, голямата изненада, това е, че с Тръмп се свързва идеята за промяна. Тази идея за промяна минава и през латиновота, и през чернокожите мъже, за които вие говорите, и през младите хора, които също го подкрепиха, и през народния и популярния вод. Мнозина търсят какви са причините, но за сега се оформят две основни. Както мисля, че Клинтън беше казал, икономиката глупако, темата с икономиката
с икономическото положение на голяма част от хората в Америка, очевидно е повлияло на резултата на вот. И тук не говоря за тези, за Вашингтон, за Нью-Йорк или за западното крайбрежие на Съединените щати. Говоря за Средния Запад или така наречения ръждив пояс, за хората от средната американска класа, това, което се счита, че бялата средна класа през последните години се е почувствала аутсайдер и е обедняла. Аз преди години бях в Кливланд, имах срещи политически там и още тогава, преди толкова много години, това, което ми направи поразително впечатление, това бяха огромни фабрики, буквално изоставени, зеещи прозорци на жилища без хора, като призрачен град. Аз никога не бях виждала подобно нещо, особено в Америка. И това, което ми обясниха местните хора, е, че голяма част от производствата са се изнесли, особено стоманата, от Америка. Една част в Китай, друга част в Латинска Америка. И във Виетнам има. И във Виетнам. И много хора са останали без работа. Това даде възможност на Тръмп да обясни, т.е. първо да каже, аз ще променя това нещо. Ако, примерно, приемаме, че републиканците, говоря за републиканската партия, се счита, че повече обслужва интересите на корпорациите. Демократическата партия, либералната интелигенция, хората с свободните професии. Тръмп, като, наистина като извънсистемен играч, усети точно тази тенденция в Средния Запад и каза, аз съм вашия човек. Буквално. Да не говорим, че и този прием с картофките, с отиването това са вече в предизборни трикове. Само да обясним този термин ръждивия пояс, някои го наричат и кафявия пояс. Това е всъщност промишлените зони. Това е Средния зони. Запад. Промишлените, да. Там, където промишлеността е била много силна, средният американец и малко по-надолу работника, американският работник е бил зает, но след изнасянето на производствата остават без работа. Тръмп, между другото, обеща да ги върне и точно с митата. И когато казвате за проблемите, само да дадем и малко статистика, тя е американска. Топ проблемите, които избирателите на Доналд Тръмп посочват, е икономиката 51%, имиграцията 20%, а привържениците на Камала Харис пък гледат като нивото на демокрацията 56% за тях е важно, абортите 21%. И само 13% от привържениците на Камала Харис се интересуват от икономиката. А пък преди малко, като споменахте за промяната, още малко статистика. Всъщност това е вече представително проучване за всички избиратели. Всъщност Доналд Тръмп, господавателите са казали, че 39% са гласували, защото той е символ на промяна. И тук е големия въпрос, например, в тази синя стена. Там в един от щатите, в Уисконсин, младите избиратели са предпочели Доналд Тръмп. Точно това, аз не случайно подчертах, че точно това е парадокса, но той е много интуитивен. Той е наистина като политик или по-скоро като извънсистемен играч, той е много интуитивен. Напипал е тези тенденции в американското общество, специално в тези щати, за които вие говорите, и дава надежда за промяна. Тази промяна дали ще се осъществи? Или ако се осъществи, как ще бъде осъществена? Защото тук става въпрос за инструменти. Как точно ще се направи тази промяна? Именно там е най-голямата тревога по отношение на това, което предстои в Съединените щати. Защото голяма част от демократите се страхуват, че тази промяна или опит за промяна ще бъде направен по начин, който няма да кореспондира с разбиранията на демокрацията. Но тук искам да кажа, че американската демокрация, американското общество изработило достатъчно много механизми за това, което наричат check and balances, т.е. за взаимен контрол. Ако, примерно, в държавната политика има залитане в нещо, то щатската може да направи корекции. Тук също говорим и за федералните съдилища, където мисля, че само 11% от съдиите в тези съдилища са назначени от Тръмп. Което означава, че не можем по никакъв начин да говорим за диктатура, или защото това, което Тръмп казва, че той иска да увеличи
правомощията на президентската власт. Но за да може Тръмп да увеличи правомощията на президентската власт, означава, че конгресмените трябва да се откажат от власт, което не виждам как точно ще стане. Има притеснение, очевидно ще има много голяма промяна. И тук отварям скоба да кажа, че когато той говори за промяна, той сочи врага. Примерно, той казва, че в тези щати, където американците са загубили работните места, това е защото поради нелоялната конкуренция, било на Европа, било на Китай, да кажем, икономическото състояние в Америка се е променило поради прекалено много пари, които са давани за различни войни в Украина или в Близкия изток. Това е което буди притеснение, защото има много неизвестни относно това как ще бъде провеждана външната политика на Съединените щати. В последната... Нещо, което ни засяга пряко. Да. Последната седмица той говореше дори за вътрешните врагове, но нямаме достатъчно време да влезем в сериозни подробности за това. По тази причина да ви попитам от тук нататък каква ще бъде златната ера, която обещава Доналд Тръмп. Още малко статистика, 45% от американците, между другото, смятат, че за последните 4 години живеят по-зле. И това като че ли по някакъв начин обяснява и начина, по който те гласуваха. Но какво може да се очаква? Ще спре ли войната за 24 часа? Какъв ще бъде плана на Тръмп? Дали с демилитаризирани зони, които са всъщност окупираните от руската армия територии? Как от тук нататък ще бъде отношенията с страните членки на НАТО? Нека подред да караме. Първо, по отношение на Украина. Наистина, изказванията му за войната в Украина будят много сериозно безпокойство. Той каза, че ще е спре за няколко часа, че всъщност ще се разбере с Путин каквото и да означава това. Ние може само да гадаем. Казва, че Америка би излязла от НАТО, така подценява ролята на НАТО. Тук обаче трябва да кажем няколко неща. Да направиш Америка велика отново, разбира се, много сериозен е икономическия компонент. Той казва мир чрез сила. Това не е негово откритие. Мисля, че Марк Аврели в Римската империя говори тази аксиома идва още от тогава. Мир чрез сила, т.е. твърдост, решителност. Той смята, че за да постигнеш мир, трябва да се готвиш за война. И в този смисъл, без да знаем точно как ще се развият, за мен много ключово за американските геостратегически интереси е да възпрат Русия и да не допуснат тя да изпълни своите геополитически цели в Украина и в Европа. Ако те допуснат това нещо, Америка никога няма да бъде онзи лидер и онзи стожер на демокрацията, в който вярват толкова много хора, което беше през вековете. И смятам, че американците няма да допуснат това. Още повече, че между демократи и републиканци има единство по отношение на подкрепата за Украина, подкрепата за демокрацията и за мира. А сега за малко и за Европа. Непосредствено след... Като искам само, за да не стане недоразумение, искам да кажа, че за мир и за преговори в Украина може да се говори единствено и само когато Украина обърне тенденцията в момента във войната и получи западни гаранции за независимостта си, за суверенитета си и за своята територия. Иначе другия вариант е да преговаряш с тигъра, докато главата ти е в устата му. То въпросът е как ще се възприемат украинските територии. Би трябвало да се възприемат такива, каквито са по международните договори, така. Включително и окупирания вече Крим. От 2014-та 10 години. В Германия, само една минута не остана, в Германия се разпадна така наречената коалиция на Светофара. Зелените, свободните демократи и социал-демократите, много е вероятно да се стигне до избори. Как от тук нататък Тръмп ще повлияе и върху нашия регион? Аз мятам, че е много рано, за да знаем как ще повлияе конкретно изборната победа на Тръмп над Европа и в случая ние говорим за Германия. Защото тепърва процесите ще се види как ще повлияят на алтернатива за Германия. Но във всички случаи... За Балканите, дайте да се концентрирам. Но във всички случаи Европа
защото ние говорим за България като част от Европейския съюз. Тук е важно каква ще бъде политиката между европейските държави, между Тръмп, Европейския съюз и Тръмп. България не прави изключение и опитите да се привиди някаква изключителна роля на американските избори за нашия вътрешно-политически живот, аз не го споделям и дори издава определен политически комплекс. България е част от Европейския съюз и за мен е важно как ще се развиват отношенията между Европейския съюз и Америка. Аз не смятам, че Съединените щати ще напуснат НАТО по никакъв начин. Не само защото вече юридически това нещо е невъзможно, а защото много добре става ясно, че всички по-нататъчни ангажименти, които има и Европа и Съединените щати един към други за евроатлантическата сигурност, могат да бъдат изпълнени само при единно НАТО. Добре, благодаря. Надежда Нейски, външен министър на България до 2001 година. С малкото близо Слави Василев.